Здравейте! Здравейте! Ние сме Сиси и Мишето, а заедно сме Follow Us Around. Преди няколко дни обявихме проектът, който стартираме през 2019 година, The 12 Project. Поставихме се за цел за 12 месеца да обиколим 12 държави и да създадем съдържание, което да ви бъде полезно. Днес решихме да снимаме видеото, кой по-вероятно да, за да ни опознаете малко по-добре. Ето тук в тази купа сме подготвили всички въпроси, които ни зададохте вчера и сега започваме да отговаряме. Аз ли тегля първо? Давайте ги. Я да видим. Коя от двете е по-вероятно да зададе глупав въпрос? Добре, започваме. Да. Да, аз съм много често, когато някой ми говори нещо дълго, Ти си просто не слуша. аз не слушам и в края на изречението или на разказа просто питам. Какво? Да, така е. Забавно е, да. Наистина. Дава история. Ти ги изкарваш, нали? Да. Кой е по-вероятно да танцува по средата на някой площад? Мисля, че и това е ясно кой е. Определено е Сиси. Сиси е много по-щура и е способна да танцува на някой площад. Танцувам навсякъде на площад. Да. В метрото, където се сетите, просто мога да танцувам. Съгласявам се напълно. Навсякъде. Следващия въпрос. Коя от двете е по-вероятно да не се качи на Виенско колело в Париж? Ами, аз мисля, че и двете бихме се качили на колело в Париж, също. на Виенско колело, където и да сме. Всъщност до сега сме били заедно само в Виена и Будапеща. И Искахме да се качим всъщност там на Виенското колело, което беше огромно и много готино. Гледката беше уникална, но имаше супер много хора. затова пък се качихме на едно влакче, на което си изкарахме много готино. Да, може да гледате, имаме влог оттам и разказваме за влакчета, така че гледайте. Следващия си. Кой е по-вероятно да се качи в кола на стоп? Ами... Мишето със сигурност не би се качила. По принцип и аз не бих, но между двете най-вероятно аз бих била по-склонна. Да. Возила съм се при непозната, ако това се брои, с тези споделените групи във Facebook София Бургас. Така че да кажем, да. Да, аз също, но Бих се много качила. рядко, така че да. Следващия. Коя е по-вероятно да я спре охраната на летището? Много ударно започваме само с Сиси. Сиси отново! Защо? Да. Да. Не си мислете нещо лошо, просто много често нося дрехи с капси, с камъчета и с някакви други метални неща по тях. Да, така е наистина. И понякога свиря на летището. Даже имам една интересна случка, като малка пътувах към Русия и минавах през тези вратите, които са детекторни ли се казва? Да. Детектор на врата, да. И свирна. После минаха с пръчката по мен и спря ето тук, защото имах брекети. Честно ли? Да. Леле! Да, заради брекетите ми свирнаха на летището и Милото дете. беше готино. Да, давай натам. Кой е по-вероятно да разпитва случайни хора за места за хапване или шопинг само с мимики? Сиси отново! Вече ме хваща срама. Разбраха ги малко тия лищата. Да ги разбъркам. Сиси отново, защото обича да се шегува с хората и всъщност си се е случвало да се прави на шантава пред непознати, така че да, най-вероятно аз бих го направила. Давай сега нещо за Мишето да изтеглим. Коя е по-вероятно да спечели от лотарията? Ти си май, да. В смисъл. Аз имам добър отговор защо съм аз. Да, също. Защото трия билечета. Да, Нищо точно, не аз трия не играя, билечета. изобщо не вярвам. Така че, подобни неща, който така че играе печели. Така е, наистина.
Кой е по-вероятно да заспи в метрото? Ето! Миже, честито! Случвало ми се, между другото, миналата година, докато живях в Брюксел, не беше метро, беше в автобус. След една дискотека се прибирахме в 6-7 часа сутринта с автобус и просто бяхме заспали. Спирката, на която живеех, беше последната на този автобус и беше доста срамна история, тъй като шофьор просто слезна, дойде при нас и ни каза: момичета, това е последната спирка, трябва да слезните. И ние бяхме и трите сме заспали. Така че да, има такива ситуации винаги да има някой, който да не заспива. Да, тя си има мен, така че когато излизаме и се прибираме 6 сутринта, аз винаги съм... Да. Окей. Давай натам. Аз ли съм? Да. Коя е по-вероятно да се съгласи сервитьорът да избере порция по свое предпочитание без право на възражение? Сиси, аз не обичам да експериментирам с храна изобщо и честно казано винаги залагам на това, което съм опитвала и ми е вкусно, докато Сиси експериментира супер много с храна и винаги е да нещо ново. Да, много обичам да пробвам различна и нова храна и често комбинациите са ми много странни. Хората ми се чудят на къла, но да, много обичам да си хапвам някакви странни неща, така че съм аз. Определено. Да. Кой е по-вероятно да пътува без никакъв багаж? От двете. Не знам. По принцип и двете обичаме модата и дрехите като цяло, така че малко вероятно да тръгнем без багаж някъде. Определено. Така че нямаме отговор на този въпрос. Да. Коя от двете е по-вероятно да се загуби в нов град? Ами, с ресърча, който правим предварително, е невъзможно. Да, определено. Ние проучваме дори спирките на метрото, как да стигнем от една дестинация до друга дестинация, забележителност и абсолютно всичко винаги проучваме, така че се съмнявам, че можем да се изгубим. Пък имаме GPS на телефоните, така че... Аз ли съм? Да. Кой е по-вероятно да се премести в друга държава? Аз определено. Постоянно обяснявам на Сиси как искам да живея в супер много държави и просто да видя какъв е живота там, докато тя не иска да дойде с мен. Мога да пътувам с теб до края на света, но после бих се върнала тук, защото си е моето място и не искам да живея другаде. Оставяш ме сама. Ще идвам на гости. Добре, приема се. Коя е по-вероятно да купи картички на всичките си приятели? Сиси. Сиси е по картичките. Да. Винаги, абсолютно от всякъде купувам картички. Може друго да не купя, ако съм си изхарчила парите, примерно. Което се случва доста често. Да си изхарчим парите, имам предвид. Не да не купим картички. Да, където и да отида, винаги взимам картички. Да. Давай. Коя е по-вероятно да си забрави документите? Аз. Мишто. Да, си проверява винаги всичко по 20 пъти, докато аз забравям много често неща. Аз винаги имам бележка, която си оставям от вечерта на масата, на която има записано зарядно, документи, пари, четка за зъби. Даже може да не си я пиша всеки път, а просто да си я прибера и всеки път да си я слагам на ново при пътуване. Да, и никога не забравям нищо всъщност. Умно. Аз съм, нали? Коя е по-вероятно да се прави, че говори местния език, задавайки въпроси на хора от съответната държава, за да си купи магнитче? Сиси! Отново си ти. Да, отново съм аз да обяснявам ли защо. Просто обичам да се шегувам с хората и да ги гледам. Да. Как ми се смеят и да ме разбират. Давай. Твой ред. Кой е вероятно да си хапа само банички по време на път, за да останат повече пари? Честно казвам, и двете сме способни да го направим. Да.
Да. Способни сме да си изхарчим всичките пари в ресторант, но сме способни и да си оставим всичките пари за други неща, да ядем само банички или някакви по-евтини неща. И двете неща са се случвали. Да. Можем и да даваме, можем и да не даваме. Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Хора на крайностите сме. Ами да, зависи. Ти си вече. Коя от двете е по-вероятно да се изложи на публично място? Си. Срам ме! И ще кажа защо не правя нещо, кой знае колко странно. Кажи си. Ще си кажа. От малка, когато се смея, грухтя, случва се и много пъти всъщност се е случвало да съм някъде навън и някой да ми каже нещо смешно, да е пълна тишина и аз да изгрухтя. Излагация пълна. Даже пак имам още една интересна случка. Много интересни случки ми хрумват. Кажи. Бяхме в Русия с една приятелка и влезнахме в един асансьор. Беше пълен, имаше 20 човека вътре. Беше от тези големите асансьори. Да. И тя точно ми беше казала нещо смешно, при което влезнахме, затвори се вратата и аз изгрухтях и всички хора ме погледнаха. Аз умрях от срам. Нищо. Такава съм си пресенче. Кое е по-вероятно да опита екзотична храна? Си. Екзотична, улична, всичките там храни, опитвам ги, дайте ми ги, хлебарки, паяци, всичко бих опитала. Не знам за хлебарките и паяците, но някакви други екзотични храни, да. Коя е по-вероятно да целуне непозната? Не се кри. Защото Мишето просто не би целунала непознат. А ти би? По-вероятно е ти да не целунеш. Да, така е. От двете е по-вероятно ти да... Ако нямам приятел, естествено. А сега нямам. Коми. Изрязваме го това. Не. Не, изрязваме го. Чакай. Кое е по-вероятно да замине и да не каже на никого? Аз винаги съобщавам, като тръгвам някъде, така че... Да, аз не обичам да съобщавам. Не, аз също съобщавам, но по-скоро бих заминала някъде, без да кажа на никого. Да. Коя е по-вероятно да се засмее в неподходящ момент? Преди малко даже казахме. Тук има разминаване! Ами не знам, аз дадох себе си, тъй като... Когато ми е смешно, ми е много трудно и не мога да се сдържам и просто се смея. И аз дадох себе си по същата причина. Много ми е трудно. Даже понякога гадно, например, някой се спъва на улицата и аз, ако ми стане смешно, ще се засмея. Гадно е, знам. Не мисля злото на никой, просто ми е смешно. Просто се случва, така е. Да. Твой ред е. Кой е по-вероятно да прекалиш шоколада? Обожавам шоколад и всичко сладко. И да. И аз много обичам шоколад, но от двете тя би прекалила. Аз мога да си хапна едно парченце и да съм окей. Аз не мога. Хапна ли се едно парченце, трябва да го изям целия шоколад. На мен ми стига и едно. Колко скромно. Коя от двете е по-вероятно да си задържи дъха за по-дълго време? Да пробваме ли? Айде. 1, 2, 3. Много малко време. Стана ми смешно. Аз мога и повече. Значи...
Кое е по-вероятно да закъснее за полет? Аз винаги закъснявам. Просто се случва, излизам от вкъщи по-рано, но закъснявам. И да, от двете определено съм аз. Аз изобщо не обичам да закъснявам, изобщо не обичам хората да закъсняват. Да ти го кажа. Не обичаш в мен. ефир. Да, така е. Но между двете, да, тя би закъсняла за полета със сигурност. Коя е по-вероятно да закъснее за среща? Так, Мишето. Отново. Закъсненията са в нейната стихия. Да. Коя е по-вероятно да танцува под дъжда? Сиси танцува под Сиси танцува под дъжда. Аз по-скоро бих се ядосала, че вали, че има дъжд. И че ще ти се развали косата. Да. Аз веднага ще излезна и ще започна да скачам и да танцувам. Да, така. Ти си. Коя е по-вероятно да изпие няколко вина по време на полет? Аз. Да, Сиси не обича да пие вино, докато аз обичам вино. Не, напротив, много обичам да пия вино, но пия по една чашка. Все пак трябва да има някой. И аз пия по една чашка. Аз съм алкохолик. Да. Просто. Тя би изпила. Аз бих. Да. Явно. Коя е по-вероятно да се омъжи импулсивно, докато е на парти в Вегас? Ами, от двете ни съм аз. Ето, Да. аз бих целунала непознат, но що се отнася до нещо супер импулсивно, все пак е Вегас. Да, ами не знам, при мен е по-скоро, когато става въпрос за такива сериозни неща, съм от хората, които супер много го обмислят, обаче не знам, това ми звучи като нещо, което може би Би направила. Вегас е. Да. Аз не бих. Коя е по-вероятно да се разплаче на публично място? Още една разлика. Да. Аз дадох себе си, тъй като понякога драматизирам малко повече. И да, мисля, че бих се разревала на публично място. Аз пък дадох себе си, защото най-вероятно бих се разревала от смях на публично място, защото много често се смея и ако ми е много смешно, ми се е случвало и да се разплача, така че затова дадох себе си. Коя е по-вероятно да скочи от самолет с парашут? Йей! И двете! Да! Аз дадох себе си, тъй като обичам екстремни неща. И да. И аз обичам екстремни неща. Летяла съм с парапланер. Казвам летяла, не скачала. Да, и аз съм летяла, да, защото не скачала. От земя нагоре сме се изстрелвали. Да, и при нас беше така. Искам и с бънджи, искам и от самолет, искам всичко екстремно. Хайде. Ще скачаме заедно, искаш ли? Да. Коя е по-вероятно да си направи татус? Сиси отново. Сиси вече има татус. Сиси вече има татус, да. Давай, няма да обяснявам за татус. Коя е по-вероятно да изгуби другата в тълпата? Ами... аз. Много мразя тълпи и хора, които се бутат. И да, и винаги се залепям за Сиси, защото... Да. Я да видим. Коя е по-вероятно да си проспи почивката? Аз мога да обикалям от сутрин до вечер и изобщо да не се прибера, даже и да спа. Особено ако съм на някое готино ново място. Абсолютно. Когато пътуваме, обикновено излизаме рано сутринта и се прибираме късно вечерта, но пък бих била способна и да я проспа. Коя е по-вероятно да бъде драма куин? Да, определено съм аз. Няма да обяснявам. Аз не обичам да драматизирам, за това просто казвам Мишето. Да. Типници.
Коя е по-вероятно да реши спонтанно да остане да живее в друга държава след пътуване? Да. Мишето е със сигурност. Аз не бих останала да живея в друга държава, но пък аз бих обиколила всичките. Да. Хайде, още 2 въпроса имаме. Коя е по-вероятно да тръгне с ръчен багаж от 1 брой дънки и 2 броя тениски на уикенд пътуване? 1 чифт дънки и 2 чифта тениски. Аз. Май си ти, да. Бих се справила, Мишето не би се справил, затова казвам себе си, въпреки че винаги имам много дънки, много блузи, много тениски, всичко по много, но между двете най-вероятно аз бих се справила, докато тя не. Последен въпрос. Коя е по-вероятно да се спъне и да падне на улицата? Аз. Даже и се е случвало да се спъва и да падне. Да. Пред теб кога съм падала? Не, разказвала съм. Разказвала съм ти, да. Да. Това бяха всички въпроси. Надяваме се видеото да ви е било интересно и забавно. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, за да получавате известия за следващите ни видеа. Следващите видеа ще бъдат свързани с пътуването ни в Париж. Ще има влогове, както и други видеа свързани с пътувания, които мисля, че ще ви бъдат полезни. Така че гледайте ни! Чао!